накараме това, че няма реална алтернатива на досегашните управляващи и не само в, да кажем, последните една година, ами последните 5-10 години. Другото, което ме накара да влезна в политиката е, че познавам много добре господин Георги Попов, който е председател на партия Български гласа. Един човек, който наистина е достоен и който вярвам, че ако му се даде възможността да влезе в парламента чрез неговата партия и чрез неговите сподвижници, които сме ние, наистина ще работи реално за повишаване качеството на живот на обикновените граждани. Това, което аз наблюдавам, че наистина липсва в момента, всеки политик е влязъл в парламента или е на някаква управленска длъжност, само да следва политиката на своята партия или да се облагодетелстват хора и фирми около него. Аз вярвам, че господин Георги Попов и неговите сподвижници, както казах ние, сме съвсем различни и наистина ще работим за благото на нормалния гражданин на Република България. И продаването на гласове е престъпление.